Тъй хора, здравейте, днес ще направим едно хубаво видео. И здравейте хора, днес сте с Митко. Може да се абонирайте се на моя канал, който се казва Митко. Ще си вземем тази мишка, която струва 360 лева на Razer. Много е добра. Видях статистиките. Сензор 45000 dpi. И да. Първото нещо за 360 лева, което ще си го вземем. Второто нещо е тези слушалки, които са за 360 лева. И те са много добри. Видях и за тях сензори, такви неща. Ще да видя долу. Животна батерия до 7 часа с Bluetooth, USB-S, марка Samsung. Гаранция 24 седмици. Месеца. Извинявам се. Месеца. Второто нещо е това. Третото нещо, тези две неща ще си вземем. Една мишка на ламзе и една друга клавиатура. И тя е много добра. Видях я в Русе. Ще да се взема или утре, или от друг ден. Това е четвъртите неща. Четвъртото нещо, което ще си го вземем. Аз искам две мишки да имаме. Четвъртото нещо, което е и това нещо. Този джойстик е хубав. Харесах си го. 160 лева. Той е много добър. Този, който го виждате на средата, го имам. И мисля, че зеления го имам. Чакай да проверя. Не. Имам на скер лилав и две бели и един от средата, който е. И сега ще имам от този. 160 лева. Петото нещо. И шестото това нещо за PlayStation, което ще си вкараме майлите така нататък за 450 лева. Това аз съм го имах мерак, даже когато е излезнал. Искам да го взема година на излезане и може да си взема това нещо, чайте. Това е шестото нещо за 450 лева. И другото, което ще се го взема, сега ще го показвам. И шестото нещо, шестото или седмото, не знам кое е. Мисля, че седмото, да, седмото е. И това нещо ще се взема. Не е преордър, Ultimate Edition, който ще е отпред Златан Ибрахимович. Чая да си направим за Scratch Note. Чая да броя си. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шесто нещо. Да. Те хора, пак съм аз. Извинявам се, като не казах. Това беше от мен и до следващото видео, когато ще абонкснем тези 6 неща за 1350 лева. Ще си ги вземем тези неща. Ще направим абонксинг. Тази клавиатура, виждате ли? На другото клипче ще направим едно хубаво клипче. Да знаете за нея. Ще видите какво клипче ще е. Ще видите какво клипче ще е. Да. Да, хора, това беше мен и се абонирайте на моят YouTube канал, да достигнем поне 1500 subscribe. Моля ви са, хора, да достигнем 1500 subscribes. Моля ви са. И това беше това, хора.
Абонирайте се, пак казвам, абонирайте се, да достигнем 1500 subscribe и пишете отдолу коментарите дали ви е харесало видеото. Аре, чао!